Honda Jazz скоростна кутия. Редовните проблеми. Подчертавам, че тези кутии подлежат на ремонт. Основните повреди са и нещата, които трябват, са 3 семеринга на първичния вал и двата на каретата. NTN лагерчета. Тия двата са на първичния вал. Подчертавам, имат посока. Ако виждате, са обърнати с правилната посока. Ред на разглавяне. Тук има един. Това закопчава в лагера. Като свалите това, с загеровите клещи се разглавя. После избирача с 4 болчета. Шестичките тези тук. Сега така. Тук е много важно да внимавате да не изпогубите сечмичките, които са вътре. Има и пружинки вътре. Те са две. Ето второто. Така, и вадите с магнитчето. Ето ги двечките, за да не ги търсите после в кутията, къде са или къде са изпаднали. Така, сега ще спра на пауза, за да отворя. Аз съм я отцепил, между другото. Тук е много лесно. Тук е най-лесно да подпрете да я отцепите. Но задължително, докато напъвате да я отцепите, тук трябва да е отворена загерката, за да може да се откачи. Ето е са вече отворена кутията. Ето го лагера как седи. С сепаратора нагоре. Много често момчета, които имат мерак да се научат и да ги разглавят кутиите, да ги правят, не обръщат внимание на позицията на това нещо. Запомнете, че трябва при затваряне да седи на около 1 см от вилката. Не така. За да може да пасне тук. Тук да пасне, защото ако я завъртите, повечето пъти съм виждал опити за стегане и се щупи и стават бели. Сега ще продължа с разглавянето. Така, продължавам сега вече. Пакета е изваден. Като вадите пакета, внимавате да не разпилеете тук тая част. Не че е проблем, после може да я наредите. Сега тези двечките са пружинни. Така, тази може да я забележите. Седи тук, после другата по-дебелата върху нея. И тогава се слага първичния вал отгоре. Момент само. Така. Задна се е монтирана по този начин. Демонтира се като извадите оста. Това е позицията, на което трябва да е монтирана. Сега ще доближа телефона малко. Предполагам се чува. Така, това е за момента. Това са двата основните. Ще прегледам и по другите неща, защото тук има също лагери. Тук ще се прегледа сега, ако има нужда да се сменяват. И те. Задължително изчистете силикона. Това е за момента. Пак казвам. Това са двата основните, проблемните. Останалите заминат ли, значи тази кутия е доста видела лоши времена. Така, задължително тук отдоле под лагера има семеринг, който има посока. Подчертавам, че има посока. Включително и двата, които са на каретата. Тези тук двата. На чашките на каретата имат посока. Трябва да я спазите. И реда на сглобяване е обратния. Ако за пръв път го правите, снимайте си кое къде е било и така. Това може да го монтирате пакет. Пак казвам, тук внимавате да не се разпилеят лагерите с синхронизаторите и муфата. Но не е проблемно да си ги наредите обратно. Не е страшно. Кутийката сега ще стане, ще я измия. Се почисти. Просто, пак казвам,
това им е слабо место и най-вече е този лагер мъничък. Не е проблема в друго проблема е, че никой не сменява маслото на време и естествено триещите се елементи си казват думата. И така, хубав ден. Не знам кога ще изгледате клипа, но в момента е неделя. Прек вечера съм обещал на едно приятелче да му направя кутията. И съответно след като съм обещал, я правя. По-натам, ако има нужда, пак ще снимам, за да се пообясни къде какво може за тези кутии. Не са страшни за разглавяне, за правене. Има и тук това задължително. Сега е малко като тарлеж, даже не е и много, но това са метални елементи, които се трият един в друг и няма как да няма стружки. След като го почистите, го върнете обратно. И така, довиждане.